Добро утро, приятели! Днес ви взимам с мен отново на бебешко плуване. Аз станах, мама ми помага днес тези дни. Измих си очите, мазах си лицето с слънцещита и сега ще се оправим. Това, което ми е нужно на мен... Здравей, мамо! Са бански, чехли и тази маска глупости, шапката за главата, за да е хигиенно. Всъщност и хавлия. Аз използвам този халат, защото ми е много по-удобен, колкото хавлия. Всичко, което ми трябва за малката е мляко, защото се храни преди и след плуването, ако не го изде преди. Една студена вода и една гореща, защото гореща е много гореща, не знам дали ще е силно тогава. Крем за подсичане, крем за тяло след като излезем от басейна. Задължително тези водните памперси, аз използвам тези на памперс. Да. Като цяло всичките вършат работа. Бял шум вземам, защото в количката се води на бял шум. Инфаколика за предхапване и вземам хавлията, което е едно от най-важните неща. И друго много важно, винаги вземам допълнителни дрехи, защото един път не и взех, тя реши да се нака жестоко. Защо мрънкаш? Защото те обличаме. Затова ли мрънкаш? Айде, мамо, чао! Готови сме. Ние отиваме към плуването пеша, намира се в Витоша. Аз живея около Парадайз, горе-долу ми отнема 45 минути да стигна в посока, но избирам да ходя пеш, защото Рая спи и преди това, и след това, и ми е най-удобно. Аз се съобразявам с нейния график, когато трябва да спи, за да може да има пълноценен сън. И сега да ви кажа малко повече информация за самия басейн. Като цяло ще започна с този коментар, да ви дам малко повече информация, да следващия път да не пишете такива неща. Съжалявам, че говоря малко задъхано, просто пътя до там не е особено лек, тъй като няма и тротуари и така, както и де. За водата в ушите, това изобщо не е така. Треньорите са ни много компетентни и са завършили какви ли не образования, за да могат да го практикуват това нещо с децата. И първото нещо, което ти казват още като отидеш там, е, че няма абсолютно никакъв проблем. Трудно е да вървиш, да говориш. Така, ти казват, че няма абсолютно никакъв проблем по това дето да се потапя, даже е хубаво за него. И няма как да се задържи вода в ушите, защото точно докато са малки, водата изтича сама от там. Ето какво имам предвид под няма тротуари, вървиш на пътя, нищо страшно. Но вече ви казах довода, защо предпочитам да ходим пеша, въпреки условията, които са ни създадени тук в София. Къде се намира по-точно бебешкото плуване? Намира се в квартал Витоша. Не мога да ви кажа улица, абсолютно нямам представа как се казва. Но ако влезете в инстаграма на малките рибки, там ще се ориентирате къде се намира. Като цяло басейна е нов, комплексът е нов и е специализиран за деца. И тук отиваме към следващия въпрос, който им беше задаван. Ще ме извинявате, ама зор ми е. И това е дали водата е подходяща и дали температурата е окей за децата, дали им е студено. Разбира се, че като басейн е направен за деца и има специализирани бебешки плувания групи, няма как да направят водата така, че детето да не се чувства окей. Водата на басейна е 32 градуса, като е прекрасна и аз като вляза чувствам много добре. Водата е солена. Направена е така, че да наподобява морска вода, но не е морска вода. Абсолютно изчистена, чисти се през 2 часа, супер хигиенен басейн и абсолютно не се притеснявам, че детето може да хване някаква инфекция. Собствените много държат на чистотата. Затова е едно от местата, които аз предпочетох, за да ходим на басейн там. Също това плуване не е на партер. Една тренировка е 35 лева. Ако решите, че искате карта, тя ви струва за 10 посещения 300 лева, което означава, че смъквате 5 лева на тренировка и аз съм точно с такава. Една карта ми стига за 2 седмици, тъй като аз ходя Рая 5 пъти седмица на плуване, т.е. 10 тренировки са ми 2 седмици. Последващия въпрос, на мен вече ми стана много горещо и се съблякох. Ще се поуспокоя, за да го отговоря. Защо потапяш детето? На детето това му е естествената среда, той е свикнал да е във вода, още в корема на майката. За детето няма абсолютно никакъв проблем да бъде потапяно и в повечето случаи, когато не е нервна преди това, тъй като в момента растат зъби и една идея по-кисела, тя много се кефи на това нещо. Всъщност, ако дойдете да видите децата колко много се кефят на потапянето, направо ви става кеф отстрани. Друго нещо, защо я водя на плуване. Избрах да водя Рая, докато е малка на плуване, защото най-малката причина е, че вкъщи става много скучно.
Като започнем с това, че гимнастиката, активната гимнастика и омръзва супер бързо. И тук имам предвид 15 минути максимум. 15 минути с 2 пъти сменени играчки. Максимум. Люлката ни ангажира толкова много. На люлката обича да стои, обаче няма такава активност, при което не успява да се измори както трябва. Разнасяме през голяма част от времето, показваме новите неща в апартамента и нейните играчки и така нататък. Но спрямо съня, който прави на дремките, мога да разбера, че тя не се измаря достатъчно. А и ето какво имам предвид. Ето за какво ви говоря, пак да ви покажа. Тук не мога да я кача. Просто е страшно. Нямане на тротуари, вървиш по улицата, само се оглеждаш дали някой идва. Тегаво е пътя. И да, знам, че има главни булеварди, обаче с супер мръсен въздух и предпочитам шорткътовете, защото поне не мога да дишам. Та набързо ви казвам какво имам предвид с спането. По принцип на нейната възраст ми казаха, че трябва да минат от 4 на 3 дремки по час и 15 минути, ориентировачно. Тя прави 5, от които повечето са по 30 минути и една да е продължителност под час. И това е всичко. Какво ли не опитах да правя, както и да я измарям 30 минути и тя се буди. И сега ще ми кажете да я разхождам в количката. Това правя и на 30 минута тя се е ококорила. Затова реших да пробвам как е с плуването и дали ще успеем да изградим някакъв по-готин режим, защото плуването доста ги измаря. И така и стана. Плуването и се отрази доста добре. 45 минути е часа. След него, докато я намажа, да я направим масаж, да я облека. И преди това, като ядем, горе-долу будуването идва час, половина час, 45 минути. И след това спи час и 15 минути. И след това целият ден тръгва по различен начин. Остават ми 15 минути до часа. Аз не спирам да говоря. След малко ще се включа пак. Тук сме. Плюс е, че идвам точно на време. Минус е, че трябваше да дойда 15 минути по-рано. Мерси. Финална права. Ето как изглежда и вътре. Здравейте! Намираме се в съблекалнята, за да се привлечем. Не знам, що ви дам толкова много информация. Ще плуваме ли, мамо? Ще плуваме ли? Готова! Готова! И сега тук ще ви изредя част от причините, които ме накараха да водя Рая на плуване. При малките деца помага на съня да е доста по-пълноценен, много помага за кръвообращението и за развиване на мускулатурата. Полезно е при баланс и при развиване на координация. Като цяло е доказано, че бебетата, които плуват, са доста по-адаптивни и се развиват по-бързо. Това не си го измислям аз, това са ми го казали и треньорите, и не само, така че не говоря на своя глава нещата. Доста помага при храносмилането и помага за колики. И бондинга с майката и бебето е супер готин. Ще довърша в друго видео. Отиваме да кажем чао на нашата приятелка. Чао, чао. Ще кажеш чао, чао. Чао, чао. Чао, чао. Целувка, мами. Достатъчно.